Здравейте! И в днешното видео ви показвам една рецепта, която в никакъв случай не е кулинарен шедьовър, но е много други неща. Тя е бърза, лесна, вкусна, бюджетна и много функционална. Аз съм Любов и това е моя YouTube канал Body Orenda – пространство за здраве и уелнес. Правим един експеримент. Отново, представете си шакшука. Обаче ви липсват в нея малко протеини и фибри. С това добавяме наход и готово. Имаме един много функционален обяд. Какъв е контекста? Днес е работен ден. Съответно, много време за готвене няма. Също, в хладилника няма нищо особено. Затова загубяваме нещо с продукти, които са трайни и обикновено винаги ги има вкъщи. Яйца, буркан домати и сварен наход. Ако се чудите какво има в тази турбичка, това е една люта подправка, която си взехме от Сицилия преди година. И защо не и от нея да добавим малко. Иначе, в една по-добра ситуация, бих си сварила сама нахута и сама бих приготвила доматен сос. Този тук е от магазина и в него са сложили доста захар. Не ви споменах, че италианската подправка е доста пикантна, така че бонус към рецептата – люто. Днес е доста студено вкъщи и с голямо удоволствие ще хапна нещо, което да ме сгрее. Защо изобщо ви показвам тази рецепта? Първо, получи се много вкусно. Но кое е по-ценно? Искам да ви покажа колко е полезно да знаете свойствата на храната и как начина, по който приготвяте и комбинирате различните съставки може да ви помогне с здравните цели, които имате. Това аз го наричам empowerment. Тази вариация на шакшуката, която приготвям, засища по-трайно от обикновената. Може и да се хапне с доста по-малко хляб или без никакъв. Представлява едно доста по-балансирано хранене от гледна точка на макронутриенти. А тези неща са важни, ако искате да нямате пикове на кръвната захар, да имате здрав микробиом, ако искате да балансирате нивата на енергия. Мен тези теми ме вълнуват. Ако и на теб са ти интересни, абонирай се за канала. Подготвям видеа, в които ще говоря доста по-задълбочено по темата. В момента, в който добавите яйцата, намаляте температурата на котлона, слагате един капак и оставяте да се доготви. Даже може и да си поработите малко. Точни съставки и количества за тази рецепта няма смисъл да давам. Това и е може би най-хубавото, че може много творчески да подходите към нея и да си я направите истински своя, така че да ви е много вкусно. Ако я пробвате в моя вариант, споделете в коментар дали ви е харесало. За щастие, нахутената шакшука е цяла и невредима. Добавям по филийка домашен хляб с квас и сме готови да хапваме.